направо да продължаваме напред. Вторите ни гости на седмицата на графичен дизайн са Modern World Studio. Идвали си и преди, така че трябва да имате някаква идея с какво се занимават. Опаковки, пекеджинг, брандинг. Темата е много по нашата тема на седмицата на графичен дизайн, така че ще ми е много интересно да чуя Виктор Анков какво има да разкаже. И само да кажа, че ще участват и в четвъртък на дискусията, която е посветена на въпроса за бъдещето на графичния дизайн. Така че ще се виждаме пак. Благодаря. Темата, която искам днес така да представя пред вас, тя е така озаглавена, но по-скоро би трябвало да има един въпрос, нали, дали дизайнер всъщност работи с изкуствен интелект или напротив, той по някакъв начин, т.е. неговата професия страда от него. Сега, когато изкуственият интелект така масово навлезе, нали, това е преди може би 2 години, веднага беше поставен въпроса, не е ли това края на графичния дизайн, или по-скоро не е графичният дизайн, а на професията графичен дизайнер. Няма ли тя да изчезне, както изчезна професията на пощальона, професията на човека, който дупчи билетчета или ги продава, или там още десетки професии, които така или иначе времето изхвърли. И много хора, естествено, най-вече тези, които така не бяха на някакви много добри позиции, малко злорадо казаха, ето дойде вече и края на вашата професия, на вашия рай. Сега дали това е така или не, нали, на тази тема е посветена тази лекция или тази беседа. Сега аз искам така една много малка предистория да разкажа как беше преди да навлезе, да дойде изкуствен интелект в графичния дизайн. Ето това, нали, тези тук драсканици, рисунчици не са детски рисунки. Това са рисунки на клиенти, които те пишейки бриф или опитвайки се да ни обяснят какво точно искат и как си го представят, на някакви листове се опитват да скицират някакви неща, за да могат малко по-ясно да се изразят, особено когато на тях не им достигат думи, термини и така нататък. И това са били рисунки от клиенти. Те така се опитали да ни визуализират тяхната идея. Сега тези рисунки, естествено, това са, нали, далеч от каквито и да било професионални изображения. Нали, тези хора нямат навици в рисуването. Знаете, рисуването е едно от най-сложните неща в така битието на човека или въобще в заниманието на човека, тъй като, примерно, едно дете може да свири на 6 години Моцарт, но на 6 години не може да рисува като Леонардо, въобще никой не може. Тоест, иска се 10-15 години да рисуваш, за да можеш нещо да направиш, нали, нещо прилично. Докато в музиката за няколко години ти вече си можеш да отидеш на концертна зала, да изнесеш концерт. Рисуването е много сложна дейност. И ето, нали, това са хора, които по този начин рисуват. И така рисуват всички хора, които по никакъв начин не са се докоснали до изкуството. И тези рисунки ги придружават техния бриф. Те по този начин, нали, не ги показват. И ето, нали, например, на тази така скица, нали, с много там корекции, уточнения и така нататък, ние сме направили това лого, което дори по-нататък е било още по-преработено. И нали, ето е опаковката. Това е бил клиент от Америка, който купува някакви млечни продукти от Близкия изток или ги продава, не помня точно. И той така си представя търговската марка, опаковката и така нататък. Значи той от ето тази скица, нали, той фактически искал ето това. Сега, нали, това беше, нали, в епохата на изкуственото. Ето тук друг клиент, който с един йогурт и накрая йогурт се получил по този начин. Сега обаче, нали, преди 2 години навлезе този нали, изкуствен интелект и някакси пред клиента се отвори един огромен хоризонт. Вече не му се налага да седи с един химикал или някакъв молив на една салфетка в ресторанта и да ми рисува това, което той иска, докато обядва. Той може просто да го визуализира чрез някои от приложението на изкуствения интелект. И ето на базата на един проект, в който клиентът също, нали, не е рисувал с химикал, а напротив визуализирал
неговата идея чрез изкуствен интелект. Аз ще се опитам да обясня този триъгълник, да очертая. Този триъгълник, който така или иначе се формира дизайнер, изкуствен интелект и клиент. И как той се развива нататък. И това е някакъв много сложни отношения ние попаднахме. И значи това е проект, който е за брандинг и опаковка. И клиентите са комбинат, който консервира зеленчуци и плодове, работи в България и няма собствен бранд. Той работи private label. Нали, голям клиент от чужбина идва и му поръчва някакви неща, ходят по изложения и съответно те правят нещата на клиента с неговите опаковки, неговия бранд и така нататък. В един момент обаче те решават, че трябва да се позиционират. Продукцията им е качествена, те трябва да имат собствен бранд и на дадени пазари, на даден ритейл, те да излезат със собствен продукт, собствена опаковка, нали, да разработват собствен бранд. И вече те си измислят някакво име, което се казва Sunny Trails, и започват, вместо да рисуват с химикалка, да работят с не знам кое приложение на изкуствения интелект. И ето това са първите неща, т.е. те не са първите, те са ни ги показали в брифа. Ето ние искаме, това е концепт за бранда, за логото на бранда. И сега тяхната идея е да по някакъв начин да позиционират този продукт като спомен от някогашното време. Ти си бил дете, ходил си някъде пред баба си идял, си спомняше този незабравим вкус на зеленчуци, които сам си отглеждал с дядо си и баба си в някаква градина. И ето, нали, ти връщайки се в детството, по някакъв начин носталгично купуваш този продукт. Това е тяхната идея за бранда, тяхната бранд история. И те продължават нали, те са написали най-вероятно промпт полета, дете, което върви по слънчева пътека, връща се в детството и така нататък. Плодове, името отдолу и така. Сега нататък, нали, най-вероятно те са писали много промптове, пробвали са как ли не и са направили редица. Нали, брифа беше много голям, освен нали, за лого и нататък ще видите и за опаковка. Нали, и те идват в нашия офис и ни ги показват тези неща и казват, ние имаме лого фактически, вие трябва да го изработите принципно, технически, изберете някакъв вариант, дайте тук да дискутираме и вече нали, да вървим нататъка. И сега, преди да продължа с проекта и с нашите отношения с този клиент, искам нали, да придам малко по-академичен уклон на това, което говоря и ще се върна 500 години назад в Португалия, където за пръв път от античността насам е докаран носорог. Значи носорога, нали, това е една скоба, искам тук да отворя, носорог като животно до 1515 година въобще в Европа не е познато. Никой не е виждал носорог. Слонове тук-там са виждали, папата има слон, някакви владетели, монарси, някакъв цирк може би. Нали, това е епохата на Ренесанса за Западна Европа, но носорог никой не е виждал. И по различни пътища от Индия, това е индийски носорог, един мореплавател докарва носорог, който е подарен на техния краля на Португалия. И това е първото изображение въобще, което е направено 10 дни след като хората са го видяли. Така е изглеждал носорога и какво става? Много хора решават да спечелят от тая работа, както днес фотографите на някои събития снимат, правят снимки, видео и така нататък, за да го продадат на някакви агенции, те после да го публикуват, така и тук много издатели се интересуват от това някой да нарисува този носорог и те да го продават после и започват да пишат такива описания, нали, писма да изпращат на разни художници, дано те нарисуват този носорог. И такова едно писмо пише един издател на Дюрер, нали, той е големия немски художник, Дюрер, който 20 дни след като носорога е видян в Португалия, получава писмото, това отгоре което е,
И той никога не е виждал носорог и до края на живота си не е видял това животно, но решава се пак да опита да го нарисува. Сега, ето преди лекцията беше за гешталт, нали, преведено на академичен език, той няма гешталта за носорога. Тоест, гешталт е нещо, образ, представа, което се съдържа в цялото, но не се съдържа в никоя негова част по-отделно. Тоест, ако аз отрежа някакъв крак, никой няма види зад него носорог. Или глава да, нали, някаква рога или така нататък. Рога имат много животни. Или там ухо и така нататък. Но цялото нещо е носорог. Той и никой, нали, няма как, никой не му го е снимал с телефон или какво. Няма той как да види гешталта и той го няма. Значи по това описание, което съдържа описание на частите, където издателят му пише, че той има 3 пръста на всеки крак, има копита и така нататък, и така нататък. Той му пише, че има 2 рога, но индийския носорог има 1 рог. Той си мисли издателят, че той е паднал по пътя някъде и той изпраща това. Нали? Тоест Дюрер започва да работи с това описание и той, замествайки всяка част, например, той пише, неговата кожа е като на костенурка, има плочки. Дюрер взима костенурка и взима плочки. И рога му е като на еди какво си животно. Той има такава колекция, Дюрер. Купил си от Холандия с различни части на животни и той го сглобява един вид. И Дюрер, нали, интересно как получава ето това е изображението на Дюрер. Той, нали, един вид, тази илюстрация е направена от Дюрер, без той някога да е видял носорог. Сега тя е толкова достоверна, че до началото на 20 век все още се печата в някакви атласи по биология, по там зоология и така нататък. Сега Дюрер, понеже не е виждал никога носорога, оставя такива фантазни неща в него. Ето виждате втория рог, той къде го е качил, защото той не знае къде е. Нали, издателят му е написал, има 2 рога и с този втория рог той атакува слона, така е написано, и го забива в сърцето. И той си мисли, че е някъде на врата и, нали, той като се спусне между краката на слона и ще го убие по някакъв начин. И нарисувани са, нали, той е написал, че кожата му е като броня. Ето виждате, нали, горе-долу като броня. Но Дюрер, понеже знае, че може би допуска неточности, той рисува някакси фантазно това животно. Тоест оставя на зрителя да довърши, да фантазира и нарочно над самото изображение той пише този промпт. Нали, на наш език това е промпт. Той го публикува допълнително. Тоест, аз може да не съм точен, но ето и ти го прочети, може пък ти да си го представиш, да го довършиш в съзнанието си по друг начин. Ето това е, нали, Дюрер. И аз реших да направя експеримент с изкуствен интелект, няма да кажа кое е приложение, да напиша същия промпт, който Дюрер е получил, да видя дали той ще направи такъв носорог или подобен. Дали в това, което той ще ми даде, ще се съдържа гешталта на носорога. И сега аз получих, нали, примерно ето това. Сега в това нещо, нали, виждате, той изпълнява правилата. Нали, има страшен вид, там пише, има рога, има дълга муцуна, плочки по тялото и така нататък и така нататък. Но гешталта го няма на носорога. Тоест аз ако взема всяка част по-отделно, мога да реша по някакъв начин, че то се съдържа животното, носорога, гешталта на носорога в тях, но сглобено гешталта отсъства. Същото е, ето тук показвам второ, може би малко по-близо, но това също не е носорог. Сега, защо го разказвам това нещо? Защото по някакъв начин, пишейки промпт, ние правим същото нещо и в нашите елементи или нашите дизайни, които ние се опитваме да изработим с изкуствен интелект. Или поне тук клиента го е направил по този начин. Връщайки се на проекта, нали, той е продължил да пише клиента. Вече той се занимава с опаковка, той е решил, че бранда му се е получил, примерно, и ето той прави опаковка и продължава да пише. Ние виждаме, че тук това може би са някакви илюстрации, но това, което гешталта на опаковката липсва.
липсва тази комуникация, която опаковката трябва да съдържа, за да може тя да каже някакви неща на потребителя и то за, нали, знаете, днес изискването е 6-8 секунди. Тоест за 6-8 секунди потребителя, вървейки между рафтовете, той трябва да се ориентира, че това е и какво си, това е консерва, която съдържа праскови, тя не е кой си бранд и до там. И нали, някакво такова цветово, нали, ето това е гещалта, излъчването на опаковката, което той не фиксира в частите, но тя се отразява по някакъв начин в съзнанието му и той решава, че това е добре, това е добро, това е подходящо. И го купува и го слага в кошницата. Значи, ако това го направи, нали, дизайнерът се е свършил работата. И това става за 6-8 секунди. Вече, нали, да, някои хора, ако се привлекат от опаковката, могат да четат, нали, отзад и така, но това е вече друго. Нали, ти трябва да го накараш той да посегне и да я вземе от рафта. Ето тези неща, нали, виждате, че те нямат тая комуникация. Нали, например, това момче с колелото няма да ме накара аз да купя това нещо. Да не говорим за шрифтовете, които те най-вероятно са написали търговската марка, но нали, доста е объркало буквите. Да, той се усъвършенства този различните приложения. Вече не бърка букви, не бърка, но според мен разликата между Dürer и това, което получаваме с изкуствен интелект, винаги ще бъде колкото между нулата и единицата. Тоест ние колкото и зад запетаята на нулата да слагаме цифри, тя никога няма да стане единица. Това е моето мнение. Така че, нали, ето тук продължаваме с тази, нали, с техния бриф, когато те се опитват, нали, вече те пишат различни плодове, те искат да в самите опаковки да са включени активности, т.е. хора, които са отишли на туризъм, опаковката им е удобна, по някакъв начин изпитват носталгия и така нататък. Ето това е техната бранд история, която те с изкуствен интелект се опитват да визуализират. Но, нали, такива са резултатите. Нали, ето тук виждате такива сюрреалистични неща, нали, дърво, което по някакъв начин излиза от праскова и така нататък. И нали, с тези неща приключваме с техните визуализации и нали, на срещата ние обяснихме, че това ние няма как да го изработим просто технически, а ние трябва да подобриме, т.е. ние трябва да променим комуникацията, запазвайки тяхната бранд история, която те са написали в брифа, ние трябва да подредиме, да изведем комуникацията на друго ниво с клиента. И те се съгласиха естествено и ние започнахме работа, нали, след всички там уточнения, какво точно са искали и така нататък. И ние започваме с ето, нали, т.е. тук искам да покажа етапи най-различни на работа върху опаковката. Фактически това са етапи на синтеза. Т.е. ние взимаме тяхното лого, ето това, което е горе там по-малкото, и ние се опитваме да го изчистим, т.е. да синтезираме елементи до един оптимален минимум, така че той да съдържа гещалта на това, което те искат, гещалта на бранд историята им, но той да може да бъде възприеман много бързо, нали, като лого и като опаковка. И съответно, нали, така вървяла самия процес на работа е вървял по този начин. Тук, нали, това е нещо като moodboard, нали, дъска, в която ние си закачаме неща и ги коментираме и така нататък. И накрая, нали, след целият този процес, сме достигнали до този резултат, в който той съдържа тяхната идея за дете, за слънце, слънчева пътека, поле, някаква така детска вселена, нали, с този овал и съдържа естествено, нали, така по-комуникативен бранд. Тоест, нали, брандът е достатъчно ясен, с тип шрифт, който нас ни устройва или според нас така е в темата на бранда. И това нещо е, нали, за нас, нали, вече по-завършен вариант. Съответно, за да стане за опаковка, нали, това, което на техните така, визуализации не е отчетено, че върху една опаковка не може да имаме едновременно персонаж в бранда и персонаж, който участва по някакъв начин в опаковката. Трябва персонажа да е, да кажем, само в опаковката или само в бранда.
понеже ние имаме, нали, персонаж, който там взаимодейства с плодовете или там участва в някаква ситуация, ние сме разработили система от лога. Това е, да кажем, за някакви корпоративни материали с персонаж, а за опаковката е без персонаж. И, нали, съответно композицията на слънцето и така няма как да е еднаква, променени с някои елементи. И ето, нали, това са корпоративните материали, като на страната на името е опростеното лого, на гърба, нали, то може да вече да е разгърнато в неговия така цялостен вид. И пристъпвайки към опаковката вече, ние, нали, сме принудени да разработим серия от илюстрации, чрез които вече да изградим самите ситуации там, как взаимодейства нашия персонаж, този от логото, с зеленчуци или въобще, нали, в някаква ситуация включена на опаковката. Ето тук са показани 3 активности, т.е. 3 туристически ситуации, да го наречем така, в които този персонаж участва. И отделно, запазвайки този приказен, леко сюрреалистичен стил, който ни беше показан, ние разработваме и така наречените продуктови илюстрации. Това е червени чушки, краставички и там това са праскови. Нали, тук това искам да кажа, че те не са съвсем ботаника, не са ботанически илюстрации, те са малко или много приказни. И ето, нали, това е една илюстрация. Тяхната идея за тая носталгия, за връщане към това пространство на детството и на спомените, в което ние по принцип, нали, ние го купнем и го пленуваме, но няма как да се върнем и можем да се върнем единствено чрез някаква фантазия, чрез нашето въображение. Това е въображаемия свят на бранда Sunny Trails. И ето го, това е вече завършения проект, където участва персонаж, той е в някаква медитация, примерно, съответно самия продукт е илюстриран по този начин и е изградена иерархия на елементите, т.е. логото е, да кажем, 40% от комуникативната площ на опаковката заема, персонажа на второ място, наименованието и така нататък. Нали, всичко е изградено вече по тези закони, които съответстват на комуникацията на ритейла. И ето, нали, това е цялата серия, нали, която, сравнявайки, нали, ако се върнем нагоре с техните неща, нали, тя вече има някаква така завършеност като иерархия и като визуално послание. И нататък, нали, са били показани билбордове, ключови визии и по този начин е бил изграден самия бранд и неговите опаковки. Тоест, нали, завършвайки с този проект, искам да кажа, че тук конкретно ние просто стъпихме на това, което клиента е направил с изкуствен интелект, но използвахме само идеята, без да вземаме някакви елементи, без ние да фантазираме с изкуствен интелект, а просто решихме накрая да го направим по традиционен начин, единствено нали, на базата на средствата, които до момента сме използвали. Като съответно ползваме само базата на клиента. Сега, разсъждайки нататък, нали, той така или иначе се усъвършенства изкуствен интелект, аз, нали, накрая искам да кажа някои препоръки как може или какво може и какво трябва да се прави. То трябва, нали, не е хубава дума. Какво според нас е добре да се прави графичния дизайн с изкуствен интелект и кои граници по принцип не бива да се прекрачват. Нали, има някои граници, които ако вие ги прекрачите, някакси вече това, което правите, не е точно графичен дизайн, или т.е. ако това е графичен дизайн, но вие не сте точно графични дизайнери, според мен. Защо? Защото графичният дизайнер е човек, който е творец, т.е. той е художник, макар че се занимава, в България това се нарича приложна графика, макар един, нали, не съвсем точен термин,
това е вид изкуство. И изкуството е начин за комуникация, средство за комуникация между в случая дизайнера и неговите потребители, неговите зрители. Като неговата изложба съответно е супермаркета. Тези безкрайни рафтове, в които хората ходят, се едно са някаква изложба и то в днешно време е така. И разглеждат нещата, които действително голяма част от тях са произведения на изкуството. Ако ние оставим графичния дизайн да се прави от изкуствен интелект, ние фактически не комуникираме, т.е. ние отказваме да бъдем такива творци, които търсят комуникация с хората, ставаме просто някакъв проводник на комуникацията между изкуствен интелект и зрителя. Само че изкуствен интелект според мен няма какво да каже на човека, защото той няма чувства. Не знам, някой писал ли е в ChatGPT, например, ти вярваш ли в Бог? Той казва, аз не вярвам, аз такива неща, аз съм просто изкуствен интелект и не го разбирам. Тоест, това нещо няма чувства, няма нужда от каквато и да е комуникация. Това е просто машина. Така че ние трябва да го използваме просто като средство, а не като нещо, което креатира неща вместо нас. Това е моята хипотеза и според мен то винаги работи и е в полза, то трябва да се използва тогава, когато вие имате някаква база. Дори вие да вкарате в изкуствен интелект някаква ваша скица, колкото и да не е подробна или колкото и да е така бегла, той вече работи върху вашата скица. Той не прави неща, които вие не сте си представили. И нали, тогава то действа като някакъв инструмент, а не действа нали, по някакви негови си усмотрения. И ние го използваме основно, или поне нали, би могло да се използва, да кажем, ретуш. Значи ретуша преди беше нещо много сложно. Продуктовия ретуш, това е много малко хора го правят въобще в България. Как един обект да изглежда идеален, вкусен, хрупкав, полупрозрачен и така нататък. Суровата фотография, знаете, не дава такива качества на файла, нали, на самия обект, който е във файла. Особено след като му махнете фона и го поставите на даден фон, той изглежда лошо. И тогава нали, се налага един много дълъг ретуш, който основно ръчно се прави и е много трудоемък. Сега, нали, лявата вафла, тя е до някъде обработена и с изкуствен интелект, нали, тук не са преодоляни всички недостатъци, тъй като и промпта не е бил много дълъг, но аз просто съм експериментирал какво може да направи. И виждате, че, да кажем, дясната вафла, нали, в промпта съдържа такова описание, че той не трябва да променя, тъй като това е вафлата на клиента и той не бива да променя, да кажем, броя и типа на тези гравюри горе, броя на редовете, пропорциите и така нататък. И само да така усъвършенства малко самото изображение. И той е дал доста по-добър обем, подредил е по-добре, ето, нали, примерно ето тук има дефекти, които би трябвало дизайнера сам да махне. Самите корички изглеждат много по-хрупкави, с повече ръбчета. Отгоре просто не е махнал тези наравнявания на горната коричка, които може би с промпт могат да се махнат или пък ръчно. Но така или иначе, нали, това е за 10-15 секунди, резултатът е много по-добър, отколкото изходния файл. Тоест, с един подходящ промпт, вие може да спестите доста усилия, които иначе, нали, то не е само усилие, то това е въпрос на познание, на някаква рутина. Трябва доста да сте правили ретуш, за да може да направите някакъв сносен обект. Другото нещо, което по принцип използваме ние, това е, да кажем, изображение за презентация. Знаете, че един проект
нали, при показване пред клиента 50% от ефекта се дължи на презентацията, на начина, по който ти си показваш идеята пред клиента. Не толкова самия проект, колкото начина, по който го показваш. И ето тук на базата на тези две изображения, сега отзад, нали, понеже още не е било пролет, няма, нали, изглежда скучно, няма зеленина, някакви камъни. Изкуственият интелект променя задния фон, но трябва, нали, промпта да окаже какво точно искаш да промени на една зеленина, някаква растителност и така нататък. Тоест, но той не променя качеството на предния план. Нали, предния план мен ме устройва, примерно, задния ми е проблем, аз го променям с изкуствен интелект. Това нещо, ако трябва да го правя ръчно, ще ми отнеме така известно време, докато тук става за някакви секунди. И нали, тук сме имали база. Която той просто е променил. Тук, примерно, базата ли не е толкова голяма. Аз искам да направя визия за ето тези алкохолни коктейли, но нямам такава снимка. Просто той трябва да ми създаде това изображение. Аз съм подал само ето тези 3 мокъпа, които виждате не са много атрактивни. Плюс това самата опаковка е така, че тя е полупрозрачна, през нея прозира светлина, особено горе, но и самата течност е така. Тоест това е сложно. Ако вие трябва да го направите на Photoshop, примерно, това няма да стане така. То няма да стане толкова ефектно и няма да е толкова бързо. И въобще няма да е бързо. А ако ние трябва да го заснемем това нещо, ние трябва да загубим цял ден да донесем от някъде пясък, да го разпръснем, след това дали ще... Море няма. Примерно да отпечатаме някакви неща или там въобще да снимаме само пясъка, да заменим после с море. И това е въобще, нали, доста дълга история, особено заради осветлението, с което, нали, са така заснети тези бутилки. Това е много сложно. Иска се много техника, за да бъде това нещо пресъздадено в някакво студио. Докато, нали, с един промпт, аз съм написал, искам леко да са ми наклонени, забити в пясъка, да има беклайт, през тях да прозира светлина и така нататък, нали, море и там каквото виждате. И още от първия път на мен ме е дал тази визуализация, която примерно на този етап ме устройва. Аз да направя това, нали, ще ми трябва сигурно 2 дни. И поредното нещо, което искам да покажа, е в опаковка. Това са снаксове, които съдържат протеин. И идеята тук е те по някакъв начин да се пръскат и от тях така се разпръсва прах протеин. Значи това, ако трябва да го заснема, само че то трябва да се сменят фоновете. Това е проблем. Нали, че аз трябва да го заснема на конкретния фон и въобще, нали, това е много сложно. Или да го нарисувам. Нарисуването на такива неща ще бъде добре, но няма да е по този начин. И промпта е дал ето този резултат, който, да кажем, в опаковка е влязъл по този начин. Тоест, нали, аз имам 2 различни цвята под снакса, върху който се пръска прах протеин и това е направено с изкуствен интелект. Нещо, което, нали, на дизайнера отнема много малко време, докато, нали, в предишните условия си беше работа. И също така тези продуктови илюстрации на сирене и чесън с маслина също са създадени чрез изкуствен интелект в Photoshop. Тоест, какво искам да кажа тук? Да кажем, докато е този снакс, ако аз, нали, това е основното нещо в моята опаковка, нали, тя е за снакс. Ако аз започна да го създавам от нулата чрез изкуствен интелект, аз няма да постигна този ефект, защото първо ще ми е далеч от това, което клиентът е произвел. Второ, винаги ми изглежда изкуствено. Това е снимка в момента и, нали, изглежда добре на самата опаковка. Тоест искам да кажа това, че основните елементи трябва да бъдат по някакъв начин естествени. Докато това, което е второстепенна информация, това е сирене, чесън и така нататък, те дори да бъдат от изкуствен интелект, те могат да бъдат, те винаги си изглеждат добре, тъй като това е една второстепенна информация. Аз не гледам под чесъна какъв снак ще ям точно. Той ми оказва просто какъв ще е вкуса.
И по този начин изкуственият интелект на мен помага, нали, по-бързо и по-ефектно да си направя проекта. И последното нещо, мисля, че това е, което искам да покажа. Това е друга презентация за ключова визия, която е била като тази върху монитора. Тя е измислена, но аз трябва да я представя в моя сайт, примерно, или да я представя пред клиенти, или да покажа как аз правя ключови визии. Нещо такова, процеса на ключовите визии. И това е била много дълга презентация и аз съм купил от някъде мокъп, който е, нали, този лаптоп с телефон. Но на мен ми е скучно, на мен ми трябва още някакъв елемент, който да разнообрази самата презентация, така че тя да стане по-интересна. И аз съм взел тази ръкавица, нали, ръка с ръкавица лилава, която е толкова характерна за тая ключова визия и съм помолил изкуствения интелект да я постави върху клавиатурата. И ето го резултат, нали, чрез няколко опита той направи тази ръка с ръкавица. Ако аз трябва да го направя това, трябва най-вероятно да го заснема от някъде или да търся да купя изображение, то никога няма съвпада с моята перспектива, с моята светлина и така нататък. Докато тук, нали, ми се получава. Ето това е общо заето, което аз искам да кажа. Благодаря. Тази история за носорога не я знаех. Моята дисертация е върху нея. Сериозно? Да. Смяташ ли, че трябва да се промени ценообразуването в графичния дизайн при положение, че се използва изкуствен интелект? Моето мнение е, че трябва да има два типа ценообразуване, както навсякъде става, когато се включи някаква част автоматично да се правят някакви неща. Т.е. ще има хора, които работят много евтино, но еднообразно и съответно ще има хора, които са бутикови, те работят скъпо, но, нали, работят оригинално, така да се каже. И моето мнение е, че ние трябва да потърсим изразни средства, повече, нали, изразни средства, които са по-оригинални и по някакъв начин изразяват, нали, човешкото въображение и то ще се отличава от това, което прави изкуственият интелект. Защото той по принцип е нещо хоризонтално. Той взима някакви неща, които вижда в интернет, в някакви портфолия, той ги компилира. Както и с текста, когато го помолите да напише нещо на дадена тема, той взима някакви неща, съединява ги в изречения и казва ето го. И ако вие го прочетете и знаете добре темата, ще видите колко грешки, колко витиевато са така представени тези неща в текста и че текста почти не става, докато ако не знаете, нали, ще го кажете, благодаря, нали, аз научих нещо ново. Но дори един текст от изкуствен интелект, той трябва да бъде редактиран. Тоест аз препоръчвам с изкуствен интелект да се пишат само писма, делови, някакви. Нали, ако вие искате нещо да кажете, най-добре го кажете, просто напишете го. И може би, ако имате база, изкуствен интелект да го редактира. Нали, пишат обикновено, вкарай термини, тези и тези термини, направи го по-професионално. То прави, но вече върху вашата база. Тоест, дизайнера няма как да бъде избегнат. Въобще, въображението няма как да бъде избегнато. Това е моята хипотеза. Съответно, най-вероятно образованието ще се промени. Според мен, нали, няма да има нужда да се учат такива неща по-базови, най-вероятно те ще бъдат избегнати. Според мен образованието в изкуствата трябва да отиде към повече интуиция, нали, това, което то няма. Нали, как да използвам повече интуицията си в това, което правя, а не разума си. Разума, това е, нали, ние не можем да се конкурираме с изкуствения интелект като скорост, като ниво на информираност и така. Интуиция, неща като нали, периферно зрение. Тоест как аз възприемам с моето периферно зрение дадени образи, които се променят, гледайки ги по друг начин. Ето тези неща ще променят графичния дизайн и според мен
така професията на графичен дизайнер не само, че няма да изчезне, напротив, тя ще се оттърси от някакви технически неща, които ние лесно ще ги правиме и ще отиде към едни по-сложни нива, така, по-сложни нива на комуникация, на изразни средства. Така мисля аз. Аз имам още въпроси, после ще оставя публиката да пита. При това положение как можем да развиваме умения на графични дизайнери? В смисъл, няма ли да закърнеят, ако почнем да използваме прекалено много изкуствен интелект? Абсолютно и да кажем, както един приятел каза, нали, аз вече си пържа омлет, използвайки изкуствен интелект да ми каже рецептата и какво да направя с котлона и ако спре чат GPT, аз няма да знам как да се направя омлет. Така че ние трябва да знаем, нали, после ние трябва всеки ден да го пържим този омлет, да знаем, нали, как се правят тези неща и да не забравяме навиците в рисуването, в типографията особено. Типографията е основата на графичния дизайн. Просто без типография ние сме като слепи, такива, като слепци, които се движат и не знаят на къде върват. И уменията в комуникацията с зрителя, как ние комуникираме с зрителя, как той възприема. Тия неща не бива да ги забравяме никога. И така, аз мисля, че нали, ако дизайнерите запазят тези си умения, предстои ренесанс по някакъв начин на графичния дизайн. Някой нещо? А според вас важно ли за един графичен дизайнер да има и рисователни умения? Абсолютно важно. Конкретно, понеже дизайна с краставичката и чушките ми беше интересен и в днешно време забелязвам и много мои колеги, понеже има този удобен вариант, горе-долу да прилича на нещо симпатично, като го генерират и по този начин един вид прескачат една стъпка, която после им пречи, ни пречи на всички да се развиваме и креативност. Точно тази креативност да може реално да визуализираме някаква идея, която имаме по наш начин, а не по този начин, по който ни е скара. Точно така е. В случая, нали, защо са важни уменията в рисуването? Защото ти ако тръгнеш от една база, ти нарисуваш нещо и вече ако го вкараш него в изкуствен интелект, ще получиш абсолютно различен, то ще е твоя резултат до някъде. Ти после пак си го доработи. Ще прескочиш някои технически неща, но ако ти нямаш тая база, ще се задоволиш само с това, което той ти дава и то няма да е добро. По някакъв начин, нали, връщайки се малко на въпроса на Иван, изкуственият интелект размива границите на стила на дизайнера. Той вече се съгласява с всичко, защото става бързо, става лесно, но напротив, нали, взискателните хора трябва да имат критерии, да кажат не, това не ме задоволява, това не е в моите критерии. Мен са ме учили на друго и аз сега това ще го изхвърля, ще нарисувам нещо, ако тя пак ще го доработя с изкуствен интелект, пак ще го върна, но ще получа резултата, който ми трябва. Защото аз, когато моят продукт застане на рафта, той трябва да казва еди какво си, а не нещо произволно. Аз може ли алтернативно мнение? Аз не смятам, че рисуването е основа. Казвам ви, като човек преподава в художествената академия и завършил там всичко цялото си. Тоест може да дизайнера в главата не е от ръката. Ако с интелект може да превъзмогнеш всичките си недостатъци, дали помага, безспорно помага. И безспорно добавя страшно много, улеснява, ако щеш и така нататък. Но категорично не е задължително. Не е задължително рисуването. Не е задължително, естествено, но е пожелателно. В дизайна няма нищо задължително. Не може да се каже, трябва... В смисъл, две различни неща са. Ами, да. Според мен, включвайки се в дискусията, според мен рисуването определено е задължително в дизайна, както и в доста други сфери, но според мен рисуването ни научава на едни неща, които после ни помагат да го визуализираме дори без да го нарисуваме. Сега зависи какво разбираме под рисуване. Може би имате предвид академичното рисуване, то въобще на никой не трябва или какво? Не ви разбирам. Зависи какво разбирате под рисуване. Или ако... Да, академично
академичното рисуване не трябва на графичния дизайнер. Това е абсолютно вярно, да. То въобще, нали, то е за тези, които се занимават с живопис и на тях не им трябва. И въобще, може би, то трябва да се махне от академията, ако вие сте преподавали рисуване. Разбирам ви, да. Може ли да въпрос по тази дискусия, която се разделим? Предвид, че реално изкуственият интелект вече може да направи рисуването и като интелект се води, че е повече от нас, какво остава за дизайнера реално? Нарисувате нещо с изкуствен интелект, ще разберете. Просто. Слушаме се. Да. То е, нали, да, наподобява рисуването, според мен, то не е академично рисуване или какво, нали, то... Ние говорим за рисуването. Говорим чисто като дизайнер, който прави някакви проекти и някакви поръчки. Въпросът е, че аз искам да направя моя проект, нали, моята комуникация. И аз искам да започна по някакъв начин, редейки, нали, т.е. аз искам да постигна този гешталт, който то не може да направи, защото ето и носорога не направи. Да, най-вероятно сега, понеже то се развива всеки месец, ще направи доста по-близо до носорога от тези неща, които са направени преди няколко месеца, там тези страшните. Но така или иначе, нали, аз това искам да кажа, че рисуването, да, не е академично. Начинът, по който аз възприемам образа, гешталта и вече аз се опитвам да го внедря в това, което правя. И изкуственият интелект няма как да започне, той не вижда гешталт. Това искам да кажа. Да направим една много ясна разлика, че думата гешталт на немски и това, за което говореше Мария, са две коренно различни неща. Само да е ясно, защото сме в академична среда. Нали, думата гешталт значи образ на немски. Да. И колегата говори за образ като такъв, докато... Да, гешталт и образ са синоними, точно така, да. Солпас има такава една теория, че ако не се научиш да рисуваш до университета, след това цял живот ще се опитваш да го заобикаляш това нещо. И това е вярно. Че като не знаеш да рисуваш, винаги си помагаш след това с други неща. Ще намериш начин да го кажеш, ама ще ти липсва това, че не си можеш да го нарисуваш. Така че, може би е хубаво това е много популярно мнение в академията. Но по принцип, ако се научиш да рисуваш, нали, много рано, после много трудно заобикаляш рисуването. Така че е прав. Аз тук като човек преподава академично рисуване, за мен този акт на рисуване, на създаване е по-скоро даже акт на наблюдение, защото ти, за да нарисуваш нещо, което е близо до начина, по който ти го виждаш, реално ти трябва да анализираш това, което стои пред теб. И аз лично, нали, като човек, който е започнал да рисува, нали, от много рано, академично, смятам, че това ми е дало анализаторски поглед на всичко. И това нещо ми помага в критично мислене, ако щеш, и всякакви други процеси, които нали, са в дизайна и те нямат нищо общо с самото рисуване, но имат общо с цялостния поглед. По принцип, да. Тук абсолютно сте права. Но само искам да уточня това, че, нали, начинът, по който ние виждаме нещата и начинът, т.е. и тяхната реалност, това, което те са различни неща. Така че, нали, академичното рисуване затова по някакъв начин е изостанало, защото то рисуване, т.е. то наподобява по някакъв начин, или да не, нали, говорим само за... Мога да се включа и аз. Третия академичен камер. Моите 500 зрители. Според мен, може би академичното рисуване не толкова е по презумпция и необходимост човек да може да рисува или да създава дизайн, но то е умение също така да се представя пространственото мислене на някаква двоизмерна или може би триизмерна повърхност. Аз говоря за някакво скициране в случая. Това е перспективата, ама... Човек дали представя това нещо и сам за себе си да има, да се получи по-добро представяне, т.е. визуализиране и също така визуализиране за други хора, за да се измисля, да се пресъздава такава концепция. От тази гледна точка, според мен, това е полезно. Може би не е абсолютно задължително, но е полезно. И другото нещо, една така лека асоциативна връзка, може да не е абсолютно необходимо за случая, но, например, на италиански дизайньо може да се използва както за рисуване, така и за дизайн.
принцип, какво означава дизайнер? Ами, Рисуване? Не. Означава да видиш Бог. Ди е Бог, сеньо е виждам. Виждам Бог означава. По латински език. И тъй като На италиански. много интересна дискусия, аз искам да вкарам още така, да пусна още една бомба. По темата за... Не, защото казахте за това, че дизайнер е художник и създава... Не, художник в смисъл комуникатор, не че художник в смисъл на Светлин Русев, примерно. Така. Да. Въпросът е, защото и нас са ни учили, че дизайнер е художник и аз се смях много, като си получих дипломата, на която пише художник и така нататък. Смешно, че сега съм художник. Но това е съвсем друг въпрос. Но за мен е нещо много важно, с годините опит се показва, че всъщност дизайнер е много важно да не се смята за автор. Защото смята ли се за автор, ще страда. Това е, както казахме, приложна графика. Ти изпълняваш едно задание, което трябва да има една определена цел и тя обикновено е да продава някакъв продукт. Има и други, разбира се. Има и други цели, да. Говорим. И ако дизайнера му бива натъртвано 200 пъти колко е художник и автор, той излиза, отива да работи някъде, сблъсква се с тежката действителност, която няма нищо общо с това. И след това страда 10-15 години, някои колеги се отказват, нататък, дори правят големи паузи. Много е важно, казвам го на всички с гръб към мене, защото е наистина много важно да си дадете сметка професията всъщност е реално по-представа. Сега, да, така е, но дизайнера е човек, който винаги неговия свят е в поръчките, които му се дават и в този език, който той употребява, за да ги реализира. И да, вие сте абсолютно прав, че той не бива да е автор, още повече по тези неща работят екипи. И накрая кой точно, нали, направо никой даже не държи. Това е мое, това е твое и така нататък. Екипа го е направил, но по някакъв начин той е автор на... Той си има определен свят и той се по някакъв начин реализира чрез него. Нали. Ти си намираш там една малка част от това, което правиш и то си е твое. И ти си автор на него, въпреки че не претендираш за никакво авторство. Така че от тази гледна точка професията е интересна. И така. Това е моето мнение. В световен проект за това се говори страшно много през 15 години за личните проекти. Те дават възможността на дизайнера да задоволяват тази този авторски наклон, който. Но личният проект обикновено пък няма как да... Тоест, той не се продава. Той е за портфолио. Така че те са някакви експериментални неща, които са много важни иначе. Аз се извинявам, че ще се намеся, но като човек, който пък продава дизайна в нашата компания, аз много пъти съм си мислила защо, нали, ние все пак от 2002 година сме минали 24 години работа в областта на дизайна. И винаги съм се чудила защо всичките катаклизми не са повлияли на нашия оборот, клиенти и въобще никога не сме усетили някакво разклащане на компанията ни, нали, така драстично, в никакви ситуации. И аз мисля, че именно, просто абсолютно категорично го казвам, понеже при нас самите проекти са много ясно художествено ориентирани. При нас работят предимно художници или минимум или с средно художествено образование, или с висше, предимно. Нали, може да имаме двама души, които нямат, но примерно, да кажем, са наистина много добри. И аз мисля, че когато ние отричаме художника, и това е много добре, че го правите, защото той става, нали, много скъп, когато започва да изчезва като такъв. Нали, тоест искам да кажа, че примерно нашите клиенти винаги казват: ние ви плащаме, защото имате този художествен поглед, който другаде няма да го намерим. Тоест, когато отричаме художника в дизайна, ние го правим ексклузивен и скъп. Ето въпросът е в терминологията, нали, какво точно я влагаме в думата художник. Нали, това е епистемологични граници, трябва да се поставят на тия понятия, които все още в България не са съвсем така ясно. Нали, художник, хората веднага си представят една изложба, шипка 6 и така нататък, но не стоят точно тия неща. Нали, те се променят тия понятия, оттам идва... Въпросът е, че тези умения дават
много голяма специфика в дизайна. Просто в самата композиция, в избора на цветове. Това аз съм го забелязала, нали, аз не знам колко от вас имат художествено образование и нали, малко с неудобство го казвам, но по принцип толкова голяма разлика виждам в хората, които имат художествено образование и тези, които нямат. То дори в най-елементарни банери има огромна разлика. Аз не мога да кажа точно какво е, но по принцип винаги, когато търсим определен човек за дадена работа, има позиции, за които казвам просто задължително едно поне художествено образование, защото после за нас става много тежко обучението на хора, които нямат това усещане за цвят и за композиция, което неминуемо при едно класическо художествено образование е получено. И това винаги е предимство. Това е нещо, което просто наистина се учи дълго и после ти го носиш независимо как го наричаш. Нали, в смисъл наистина, аз сега не разбирам точно много добре понятията за художник, но това не означава да седнеш всички тия неща да ги изрисуваш, но дори понятието как да си направиш сянката, как всичките... Например, ние когато започнахме да използваме по-сериозно изкуствения интелект, ние стигнахме първо до усещането, че той не може да ни направи адекватни, примерно 10 изображения, които на нас за дадена серия ни трябват нарисувани по един и същи начин. Просто ние, да кажем, може да намерим една красива ягода, в която всичко, да кажем, е почти добре и малко ще си го довършим, но не може да ни нарисува, да кажем, круша в абсолютно същата стилистика и с абсолютно същите хвърлени сенки, нали, и паднали сенки, да може, нали, всичкото това да бъде абсолютно еднотипно. Така че аз не си представям с нулево художествено образование какъв дизайн, нали, как то винаги ще изостава спрямо някакво... Да. Не знам, просто аз ви казвам какъв е нашия опит. Естествено, че при нас идват клиенти, които са видяли нашето портфолио и които на базата на нашето портфолио са решили, че искат на нас да поръчат, защото те от нас очакват точно това да видят. Въпросът е, че нали, по този начин ние сме направили една ниша, която, благодарение на това, че не понижаваме качеството, не гледаме да е по-бързо за сметка на това да е по-ефективно, нали, ние го държим и ние просто това нещо, според мен, ни дава поръчки постоянно, независимо от и геополитическа ситуация и всичко. Това е поне при нас практическата част на въпроса. Аз имам един друг по-различен въпрос. Усещате ли промяна в естетиката, откакто навлиза толкова много изкуствен интелект? И се променя ли с това, което хората харесват? Защото интернет се напълни с картинки, които са генерирани. Нали? Навсякъде има генерирани картинки с техния си стил. Аз виждам промяна само в средата, графичната или образната среда, че тя се напълни с такива изображения. Аз ги виждам навсякъде. Но това не означава, може би понижение само. Имаме някакво леко. Не знам как да отговоря, но клиентите нямат някакво отношение. Даже много от тях не разбират кое е точно изкуствен интелект, кое не. Клиентите със сигурност не са готови да се доверят в момента на изкуствения интелект. Така че да са спокойни, че това със сигурност някаква голяма компания. Да прескочи, примерно, опита на агенциите да направят продукт, който действително да им продава. Те не са готови да рискуват. Те не са готови да рискуват дори в някакви много древни неща. Но те разчитат това да се продава и предпочитат, особено за по-големи проекти, за които те, като графичен дизайн това е малко, но като нали, един вид като неща, които те са заложили материално, нали, и искат да продават това нещо, това е страшно голямо и те предпочитат да се доверяват на дизайнери. Може би някои малки стартапи действително биха си взели, да кажем, нещо, което са генерирали с изкуствен интелект и да помолят някой да го адаптира. Компании, които не могат да си позволят. Но вие така или иначе всички, какъвто и дизайн да направите, трябва да намерите ниша, в която никой друг не прави така. Или поне, и това винаги ще бъде трудно. Това никога няма да стане набързо и винаги ще означава някакъв път, който трябва да минете, за да намерите тая ниша. Просто нашата ниша е дизайна, в който има рисуване. Аз имам въпрос. Всъщност, доколко ви помагат, когато клиент ви изпрати такова генерирано изображение, за да покаже очакваните си към проекта?
според мен лично става тенденция към брифа да се добавят такива неща. С последно време от 3 клиента получавам и генерирани изображения, които показват техните искания и малко се налага да ги спра, понеже те не винаги са работещи и има малко разочарование от тяхна страна. Зависи сега, ако самия бриф не е достатъчно ясен, нали, да кажем, българските клиенти пишат много по-малките клиенти. Малък бриф, няколко реда и то не е достатъчно. И поне ако има така скица, ще горе-долу ще ти спести някакви усилия да разбереш в каква посока, но по принцип ограничават тези, защото ти вече работиш в този коловоз там. Спестяват някакви усилия, но не знам доколко резултата. Нали, винаги ако ти дадат така свобода на въображението, се получава по-добре. Ако някой път казват клиентите, направи го както според теб трябва да бъде, тогава най-добре. Желавам си повече такива клиенти. Добре, колеги? Аз ви предавам. Благодаря много. Какво разбирате по думата интуиция? Какво е думата интуиция? Преди, може би, в началото, когато се изказвате, тръгнахме да говорим как се промени обучението на младите дизайнери, казахте за развитието на интуицията. Интуиция за мен може да е така много бягаща. Абсолютно бягаща, да. Бягаща дума и просто ми беше интересно при вас какво стои зад нея. Твоето усещане, т.е. нещо, което ти не можеш да обясниш чрез разума, но ти го усещаш. Или усещаш даден образ, който може би се съдържа, но не се вижда. Т.е. ти чрез разума си не можеш да го дефинираш. Ето тези неща, които се съдържат в... Например, ако погледнеш едно изображение, някакъв плакат от 5 метра, ти виждаш всичко, което е написано, той те информира. Той информира твоя разум. Че ще има концерт, че ще има седмица на графичния дизайн, виждаш там всички изображения. Ако го погледнеш това нещо от, да кажем, 50 метра, ти ще видиш нещо абсолютно различно. Това е твоята интуиция вече. Тоест, бариерата пред разума от разстоянието включва директно твоята интуиция. Ти започваш да виждаш нещо, което се съдържа в него, може би автора не го е имал предвид. Образ, който го виждаш само чрез... Или да кажем, че с периферно зрение. Ако се потренираш малко и погледнеш някакви неща с периферно зрение, но съсредоточено, ще видиш един съвсем различен свят. Отколкото с така нареченото бинокулярно зрение. Тоест, нали, ако гледаш съсредоточено с разумната си част на мозъка. Това е общо заето. Няма как да се обясни, то се развива просто. Нали, особено интуицията на нали, хора, които се занимават с образ е различна. Някои използват интуиция в математиката. Но... Последно. Понеже показахте един проект в началото, който показахте, че е за щатите. Ако не се лъжа на предната лекция, която не знам дали миналата година сте идвали, но първата година, която аз съм идвал на... 3 години ли са правили? Значи на първия път споменахте, че сте работили много и за руски брандове и с руски. И ако не се лъжа, че там е доста по-илюстративен дизайн, а в Америка е по-типографски. Ама този е предназначен за Близкия изток беше. От клиент от Америка, който изнася за Близкия изток и той нали, съобразява с тяхната Александрия се казва бранда. Това е град в Египет. Той продава там. Но иначе компанията е от Америка. Имат ли и големи разлики или някакви разлики в интуицията, толкова различни култури и хора или... В начин на възприемане на нещата, да, големи. В Америка основно човек иска да го информираш. Затова те са типографски много. Големи шрифтове, малко образи и така нататък. Русия, илюстративен дизайн, ето казахте и Русия. Европа това, нали, може би е най-премерният дизайн, тип дизайн, който се прави, но има големи разлики и всеки иска по различен начин да му поднесеш информацията.
Да. Аз имам един въпрос. Вие правите втора така на дизайната. Нали, казвате на изкуствения интелект, нали, направи това, направи това. Пробвали ли сте да го обучите? Да му кажете смисъл, да му дадете ваши идеи все повече, на книги, данни, направи го по този начин. В смисъл да го обучите, за да може той да мисли по-дълго върху дизайна и да се получи нещо на много по-голямо ниво. Тези, които имат опит с изкуствен интелект, знаят, че на 5-6 опит той блокира вече и почва едно и също да. Той се обучава по някакъв начин, според мен, от много хора, които експериментират с него, вкарват някакви неща, почват да го коригират. Тоест, в конкретния твой случай няма да го... Но следващия път ще е по-добър, според мен. И това е неговия. За момента той... Ако от втория път не ти даде резултата, да. Трябва да по някакъв друг начин, коренно различен начин да подходиш за някакъв друг резултат. Все още е много трудно да се работи с него. Не е като с извинение, както рисуваш, да. Ние в момента имаме такава задача в курса по дизайн на опаковка, която трябва да се направи максимално с изкуствен интелект. Всъщност ценните студентите споделят през какво са минали, какво е станало и това не е станало. И се оказва, че е много трудно всъщност да го управляваш консистентно, да дава едни и същи резултати. Да, така. И е хубаво, нали, да се правят винаги изводи и да се знае, нали, какво трябва да се прави или какво може да се направи, какво не може. И според мен винаги имаш ли база някаква, тогава някакси работи. Нали, това са мои наблюдения. Работи по в твоята посока или резултатът винаги е много по-добър, отколкото ако просто му вкараш брифа и му кажеш направи ме ето. Той анализира брифа, всичко разбира картинките, които са в него, но по някакъв начин естествено не разбира това, което ти си представяш или което по някакъв начин клиентът си е представил, но не го е изразил с това линейно слово, което се съдържа там, с тия удалечени малко или много референции, които е показал. Няма как. Нали, това е интуицията на практика. Това е леко техничен въпрос. Когато ви се налага да използвате изкуствен интелект конкретно в визията на самите опаковки, както беше пример с протеиновия снакс, как се справяте реално с предизвикателството на резолюцията и качеството, което ви дава изкуственият интелект, което вече отива на печат? Конкретно това е Gemini. Той работи в Photoshop и той е на резолюция, която е зададен файла. Там няма проблем, но има проблем с, да кажем, не може да му покажеш все още изображение. Но че той работи в файла, конкретно в файла. И, нали, това беше въведено от Photoshop, което на практика е много добър инструмент, но все още е на едно първично ниво. Нали, все още резултатът е краен, не работи като инструмент, който променя. Да, и често блурва нещата, когато особено са в по-голяма резолюция, като размери. Ако искате да добави някакви работи, той ги добавя с качеството и резолюцията на останалите неща. Може, нали, обекта, който искате да е константен, в случая с накса, да го развали леко, но вие ще маскирате, ще оставите само това, което ви трябва. За външни изображения има апскейлинг инструмент. Има и апскейлинг, но да, доколкото работи. Аз искам да ви питам, ако се върна от началото, тъй като ни показахте много от референциите, с които клиента е идвал при вас, и особено сега с изкуствения интелект, той има възможност да си прави още по-детайлни референции, с които да идва при вас за съвет. По-скоро, когато клиент се появи с някакво изображение, с генерирано лого и опаковка и каже това ми харесва, искам така да изглежда продукта, обръщам се към вас, за да ми го направите технически. Това по-скоро една червена лампа ли е или подхождате положително към такава ситуация и по-скоро е улесняващо за вашата работа? По принцип, нали, графичният дизайн няма такова понятие, нали, така ми харесва. И ако това действително според нас не е добре, но на клиента харесва, ние се опитваме да го убедим, че това няма да работи и че то всъщност трябва да бъде доста преработено преди въобще да бъде използвано. Така че
да, у нас казват така ми харесва и край, нали, ето това искам, но ние обикновено не работим такива неща. Може ли да им дам един съвет? Ние имаме на нашия сайт разработена статия за изкуствения интелект и когато дойде клиент, който много настоява, ние му я изпращаме да се запознае. Защото просто много тези клиенти, които твърдо искат едно към едно и ние видиме, че няма как това нещо да се получи, ние предпочитаме тези клиенти да ги изгубим. Защото ние иначе просто много време ще изгубим с клиента. Ние все пак искаме финално да продадем качествени неща и ако ние тук не се задържим, ние просто като фирма няма да се задържим. Така че на момента просто има моменти, в които трябва да загубим клиента. Да.